То. Чак сега ли разбра? Пребаме. Защо бе? Знаеш, защо е много добре. Какво бе? Пребаме, край. Не мога да разбера, човек. Вече не сте приятели. Да, вече не сме приятели. Заради това, че са 113 ли? Не. А за Това какво? с бокути съм свикнал да играя. За какво съм те мене минал? къде ма пусна... Факт. Направо да дадеш стрел. Кое е? Не бе, ти там си по-добре в сол. Спална е Hey, перфектен. wake up. Окей, значи ще ги чакам къде? 6-7. Това аз забравя, че. Карай. Ще преживееш. Аз май съм на Преживява. карта, печето. Хивън, Аз съм остави също. Велислав и Харда да минат преди тебе. Ти ще... Всъщност да, Хивън. Жужар, Грима и Фейтле са да ме пуснат. Жужар завиваме наляво, Хевен мина пред нас. И отиваме към града. PCB-тата, ако видите, че те не играят за зеленото, направо идвайте към града. Те играят май за зелено и... за града. Града има танкове вече. Папата стой, О, ще... играят тук за града, играят за града. Добре, 113-те наредете се там. Браво. О, си взе. Хора, взимай Пак ептицата, лагер. Дишев, качи горе, така. Бро, GG, какво те шибна? Ей, тази седмица. 100 и 50 б, дето не го светна гората. 113-те, елате по-навътре, бе. Спокойно, като не става оттам, ще играете от тук. Отзад ни влиза и... не влиза и седица. Къде се бета, тръгне към града. Да, идвайте. Идвайте User да ни joined your прикривате channel. първа линия. Той ще ми изкочи страха. О, 113, дърпай. 50-бетата, елате по първа линия. Те не оставиха нищо по линиите. Там му е 100-то, не мога да пресече. Добре, бе, защо не мога ги пробия, бе, човек? 3 шота, нищо не съм вкарал. Мина ли отзад, Вики, е така по И нулата? седмицата влиза. Или се опитва. Не. Там тройката трябва да прикрия. Кобра 50-бе. Браво. User left your channel. Имат много 50-бета, вкарват и тук много 50-бета, така че 113-ките внимайте сега. Много внимайте даже. Вики, аз ще дойде до тук да ги стрелям отзад. Не ми игра по линиите аз. Хора, обърнаха, влизат от... 50-бетата, гледайте газа. първа линия. 50-бетата първа линия искам да гледате. Влезнаха на отстранично на 113-ките ги дерат. Дишев, тук е тройката, бро. Хора, 3-0, спокойно, само ни давайте танкове. Тройка на един изстрел. Браво. 5-0, спокойно, тя ги вземат, тя нямат никакъв шанс. Да. От тук ви стрелят странично и седмиците. Грим. 8-0, спокойно, хора, спокойно. Само не давайте танкове. 50-бетата, елате при мен ето тук първа. Дишев, моля да убиеш тази седмица. Добре. Нямаше как. Хард. 50 седмицата Тази изстреляла ли се? 57-ца как я оставихте? 50 бе хора на 150. Прочи скри, сега ще го убия. Крин, давай, Това се докато аз съм... Да, ще да спас. 50 Танкове, ако има- седмицата зарежда. Продължи. Не давайте танкове повече. Да, не заключвайте. Заради 50 седмица. Да, Не знам заради. Фейтле с какво цара човека, ама... Аз му спасих Близка живота, битка ми беше. харесва смята. Каза, че Фетлес е доста опитен. Петлес му спасих живота да си признае. Да. Не знаят Боб, само аз какви, те подкрепям. какви баунсове в началото. Дишев, как беше позицията отгоре с Дишев ефтицата? отгоре ги изкърти, човек. Два морака. То там е толкова ОП позицията, че